малко да не гръмнем. Така ли? Аз не чувам да ми нищо. Или че ще гръмнем направо, ще отнесем всичко. Така ли? Няма лошо. Мога да ги тя мощта на вас. Макът гръмнем и после няма музика. Много се готина. Благодаря ти. Давай нататък. А сега продължаваме за най-специални дия, най-главната от вас и всички вие, без изключение в трябва. Всичко с вас! Айде, колега! Дебелите, всичко! Чуть-чуть, чтобы на этом я участвую в цель.